Петковце, идваме! Айде, булки, от кога ва чакам? Рано съм станала да ва чакам да дойдете. Да ме полеете, да ме честитите, където съм ви бабувала, където деца съм ви създала. Бабин ден е един от големите народни женски празници, посветен на бабите, жените, които помагат при раждане, и на младите булки и невести, които са раждали. Обредността през този ден е подчинена главно на желанието да се засвидетелстват почет и уважение към възрастните жени, които са бабували на родилките. По стар стил се празнува на 21 януари. Този женски празник отбелязаха и в дома на Стоянка Бонева в село Безмер. Айде, бабо, честито, всичко хубаво. Благодаря, булки, благодаря. Дълги години. Ей така да ме честитите и много деца да имате. Айде, баба, подаряваме ти тази буза да се жива и здрава и дълги години да живееш и да израждаш много дечица. И аз ви благодаря, булки. Да сте ми живи и здрави. Ей така да ме идвате и аз да идвам при вас. Айде да прикадим и масата, да прикадим и булките. Айде, да зачените булки, скоро да ме извикате пак. Да сте живи и здрави. Домакинете помни този женски празник още от своето детство. Ходеха булките при бабата. Бабата ставаше от ранни зори, подготвяше се за булките. Трапезата й имаше ушавен компот и боб с зели. Пристигат булките, ми подават сапуна на бабата и кърпата. Бабата сами и даряват, и всяка носи дар, коя носи престилка, коя носи блуза, коя носи комбинезон, чорапи. И така, като се съберат колкото булки бабата е бабувала, сядат на трапезата и започват да се хранят. Нахранят се, пинат си булките. В това време на булките мъжето направили някаква колесарка, правят колесарка, качат бабата на колесарката и първата булка, която отишла, качат и нея. А за гердан слагат една връва люти чушки, една връва нанизан чесан. Чесана било уръки да ни хващат децата, а лютите чушки да бъдат здрави децата. И така двама мъжа се опрягат около колесарката, карат и след тях тръгва гадулката, тръгва и гайдата, свирят, отиват на Мегдана, събират се от всичките махали, бабите и булките и започват голямото тържество и хорото. И другите мъже от другите махали идват, крадат бабата, я носят на чушмата да я къпят. И продължава хорото до тъмни зори, да играят булките и да се веселят. Бях малка това нещо, което го видях и което го помня, и дано даде Господ така да го помня. Децата научават за традициите и обичаите в дома си от своите баби и майки. Наблюдават ги, участват в тях, а после ги разказват на своите деца и ревностно ги пресъздават. Моята майка е родила 10 деца, 5 сина и 5 дъщери. Аз съм най-малката. Майка ми от 22 година е зараждала до 43 година. Но имах голяма майка. На ръст малка, на уважение беше много голяма. 5 снахи имаше, 5 зетя имаше. И така, винаги напосрещаше с веселба. Винаги беше у нас весело. Пей ми, играй ми, весели ми с все нови песни. Всичките ми братя и сестри пеем. Обикновено в деня на родилната помощ се пресъздава ритуала Бабин ден, в който участват повече пенсионери, тъй като младите са на работа. Всеки се плаши, всеки го е страх. Снаха ми има едно дете, дъщеря ми има едно дете. И ги дострашат да имат второ дете, защото няма кой да ги гледа. Аз ги изгледах, първите внучки. Ами те трябва да работят. Затова нямат хората деца. Не всички. Не всички, ма почти младите, интелигентните останаха с по едно дете, с по 2 деца.
Традициите са тези, които ни връщат към корените, които създават душевност, топлина, съпричастност. Затова ги следваме неотлъчно, потапяме се в тях и не ни се иска да напускаме тяхната магия. Има ли деца, ще има традиция. Няма ли деца, няма традиция. Но все още има деца. Все още се раждат. Целият български народ на всички булки, които ще раждат и които раждат в момента, да бъдат живи и здрави, да раждат дечица и да се радват на живота. Да са живи и здрави всички, които празнуват този празник.